Говори. Какво? За себе си? Не, що да не. Тогава? Дай ми въпроси. Така не е добре. Не, добре. По-добре да си говорим нормални неща. Добре. Но за какво? Точно без за какво, без въпроси. Просто Да. така разговорът да си върви. Да, но защо спря? Обаче така като е нагласено и на човек мозъка му блокира. Не знам хората пред камера какво правят. А с камера добре ще държа, но там не дай правилните въпроси. Дай ми въпроси да се държа как се трябва. Ходи ли сега до туалетната? Ходих с рак и как и малко освободих шкамбака, обаче все още се вижда, че много съмнено. Обитаваш ли още нещо да кажа? Не знам. И на мен май се ходи. Они му се били отвратителни. Оле. Как може да се гадни? Защо? Ти не се реши ли сега, извинявам се? Ние не сме гадни, ние сме естествени. Да, бъди камерата към мен. Чакай малко и себе си да Я снимам. помня, прехвърлиш някакви Има и защото само така. Как да ти го прехвърля? Само един нов ме вижда така. Добре, чакай малко да приключа това, което започнах. Ние сме естествени, ние серием. Това ли е? Да. Това не е естествено. Намигни мама един път.